Добър ден, господин Драмов. Днес с вас ще коментираме как Камко кодира бъдещето. Моля да се представите. Здравейте, аз съм Христо Драмов, основател на фирма Камко, която започнах през далечната вече 1991 година с желанието да създадем нещо, което да бъде за поколение. Както е известно, нашата компания е семейна компания, още в самия зародиш. Тя е кръстена на моята съпруга, на галеното име на моята съпруга, Камко, което дава и основата за бъдещите поколения, които днес вече са част от компанията и за моя най-голяма радост продължава това, което е започнато. Каква е историята на успеха на компанията ви? Историята на успеха не са само цифри или само данни. Историята на успеха са хората. Хората, които създаваме компанията, хората, които преминават през компанията, хората, които са останали в компанията и носят заряда, който е необходим за изграждането на нещо толкова днес вече, мога да кажа, голямо. И показателно е точно тази енергия, която носят хората, в частност и семейната среда, която създава този устрем и тази насока на компанията и всички останали членове на компанията, които ние наричаме семейството на Камко. А какво научихте от неуспехите по пътя и как те ви помогнаха да изградите по-силна компания? Неуспехите са хубаво нещо, както и конкуренцията. Неуспехите са нещо, с което човек се сблъсква, естествено винаги е в труден момент, в нещо, когато е най-неподходящо, но това ни учи да бъдем по-устойчиви, да можем да прескачаме неприятните моменти и в същото време да успеем да си изградим определено виждане, за да направим следващата крачка. Тоест можем да направим крачка назад, за да може да направим две напред или крачка в страни. Можете ли да посочите примери за добри социални политики, които повишават ефективността на служителите ви, така както в по-добрите, но и в по-трудните времена за компанията? Първо искам да кажа, че ние изключително много залагаме на хората, на това, което представлява целият човешки ресурс в компанията. И затова социалната политика изхождаме от личния пример. Това, което може да покажем ние, семейството, за да може всеки един служител да поеме нещо от нас. Колкото до чисто служебните неща, ние имаме карти за спорт, различна бонусова система, която е ваучери, които предлагаме на нашите служители, обучение за повдигане на квалификацията на всеки един от тях. И това ги мотивира и тях, всеки да иска да направи нещо повече, да даде малко повече от себе си. Успявате ли успешно да внедрите младежи в компанията? Това ми е любимата тема. Да, определено да, защото в младите хора виждаме енергията. Енергията на новото време, новия заряд, новата сила, с която те да могат да дърпат и компанията напред като развитие и в технологично, и в, ако щете, и дори компанията да върви в времето си, т.е. във времето, в което се намира, защото всеки един от нас е дал нещо някога, когато е бил по-млад, с този младежки устрем и с младежката си сила. Младите хора са точно тези, които носят този заряд. Какви умения и качества цените най-много в тях? Целеустременост, знание за това, което биха искали да бъдат след време, не днес. Днес е ясно, че ние трябва да положим усилия, за да ги направим нещо, но важното е те да знаят къде искат да стигнат. И
увереност в това, че могат. Кои са професиите, които във вашия бранш няма да изчезнат, въпреки напредването на технологиите? Технологиите са винаги в помощ на всяка една професия, не само при нас, но при нас със сигурност, тъй като самите ние казваме, че сме моден бизнес, изключително творчески, така че творческата част няма как да се отнеме от нашия бранш. Тоест технологиите, химиците, технолозите, хората, които създават формули, които измислят нещата в нашия бранш, те няма как да изчезнат, защото там ще бъде необходима тази сила. В същото време смятам, че най-добре ще се реализират тези, които успяват да върват в крак с технологията, с AI и с всички нови технологии, които излизат. А това за младите хора е нещо като даденост вече в днешно време. Как виждате развитието на компанията именно в следващите 5 години, като реализирани проекти, визия за технологичен напредък, ESG политики за компанията? Компанията се развива в последните 10 години със сериозен устрем. Естествено, ние искаме да продължим тази енергия, тази сила на компанията. Имаме планове за развитие основно в новите, като поемем новите тенденции на пазара, с биоразградими елементи да работим с по-изчистени формули, които да ни създават, да бъдат изцяло в крак с ESG времето, да го наречем. А колкото до конкретната ESG политика, ние имаме от доста време работи в това направление, не от днес и не е нещо, което тепърва да се учим как да правим. Там смятам, че изключително добре внедряваме и трите стъпки в ESG. Много ви благодаря за отделеното време, защото вярваме, че с представянето на практики, вашата визия и реални примери от бизнеса, всъщност подкрепяме развитието на младежите като ценни кадри и бъдещи специалисти. И се надяваме, че чрез този разговор това ще бъде още една по-добра стъпка и свързаност между бизнеса и младите хора, вдъхновявайки ги да вярват, че успехът е постижим, когато има посока, подкрепа и устойчиви ценности като вашите. Благодаря. Със сигурност. И аз благодаря.